Христос, да? Добре. Нищо ям става. Както обикновено, нали? Да, винаги е така. Разбирам. Но май на теб ти е супер, на мене нищо не ми е окей. Ей, и аз имам лоши неща. Моите са повече, ела да ти покажа. Майка ми ме спраща с едни такива пари в училище. Виждаш ли, това няма и 1 лев. Направо. Исках да си купя една игра, но не ми достигат парите. Мама не ми дава толкова джобни. Аз искам, ама тя ми казва, че съм твърде малък да си купувам тези игри. И че за игри няма да дава пари. Овче, защо си мислиш, че само при тебе така и при мен е същата работа? Ами, какво има пък при теб? Аз имам ето това. Това даже май по-малко и от мене. Това е ужас, какво става? Не знам. Оф, много гадно, двамата нямаме пари. Искаме нещо да си купим. Днес разбрах, че Печо от словата ми каза, че си искал да си купиш една вафла и не са ти стигнали пари. Да, вярно. Оф, трябва да измислим нещо, за да излезем от тази дупка. Ние сме потънали надолу. Имаш ли някакви идеи? Нека да направим игри с нас и нашите приятели. О, това е чудесна идея. Как не сме сетили по-рано? Хем ще се забавляваме, хем ще изкараме нещо, надявам се. Но добре, какво ще представляват игрите? Знам, но имам една идея. Като за да си плащат сходна такса. Който иска да участва, да си плати стикер, бомбон и някакви стотинки. О, това е чудесна идея! Нека да направим някакви забавни игри, всички да се забавляват. А накрая ще има някаква тайна награда, която само ние ще знаем каква. Нека да не е тайна, защото приятелите ни може да не се навият. Права си, тогава да го направим така. Който победи, ще му дадем голяма част от входните такси. А за нас ще остане малката, защото така трябва. А не можем ли да разделим печалбата наравно, половината за печелившия, половината за нас? Ти си гениална! Сега остава да измислим какви са игрите. Първо не трябва ли да измислим име за тези игри? Нека ти покажа няколко мои идеи. О, страхотно! Какво ще кажеш за джобни игри? Страхотно име! Харесва ми! Направихме началото на тези игри, но вече трябва да се прибираме у нас. Става късно. Назад 3, 2, 1. Хайде всички, елате при нас. Има игра и предизвикателство за вас. Джобните свършват, но имаме план. Ще играем заедно, ще бъде голямо забавление там. Добре дошли в джобните игри. Смях и приятели, без задръжки и спири. Тичай и играй, и не се бави. Съкровището чака, хей, открий го ти. Първата гонка, тичай със смях. Кой ще е първи, друж си дъх. Бързи крачета викат ура. Победителят днес ще блесне сега. Добре дошли в джобните игри. Смях и приятели, без задръжки и спири. Тичай и играй, и не се бави. Съкровището чака, хей, открий го ти. Добре дошли в джобните игри. Смях и приятели.
Здравей! 7-8-10 лева, разбираш ли? Ти ли се пари, че на стрите? Искаш ли да играеш в една игра? Казва се Джорни игри. Не трябва да дадеш някакви древни стикерки, бомбони или стикер като такса. После играеш игри. Ако се провалиш на игрите, няма да играеш. Но ако спечелиш, може да вземеш голяма парична награда. Сделка? Значи ще играем игри, които са трудни. Лег ден. Здравей, Велинке! Здрасти! Какво правиш? Нищо. Ти ли нямаш пари като нас? Да. Ох, това е много гадно. Искаш ли да участваш в едни игри? Да. Те се казват Джорни игри. Тя също даваш. И имаш награда, която има челиш ти даваме входните такси. Половината входни такси. И така печелиш нещо. Ако загубиш, просто няма да играеш случай. Съгласяваш ли ти? Да. Лег ден. Открий го ти. Добре дошли, жовни Здравей, смях и приятели, задръжки и скри. Тиче, играй и не се бави. Трябва да говориш с Обичата чака, хей, открий го ти. Пълни хвърчат, уф, Здравей, Велинке! смях и игра пълни целият твор за шум. Ако последния балон спасиш, точки за себе си ще спечелиш. Добре дошли в черните игри. Смях и приятели, без задръжки и спири. Тичай и играй и не се бави. Закрови ще почака. Хей, открий го ти. Нека да организирам. Карай, карай.